Медал с лента в цветовете на знамето на Шумен и диплом за отличен успех и високи постижения. През целия курс на обучение получиха 13 зрелостници от шуменските училища. Празничната церемония се проведе в двора на музея Панчо Владигеров в района на Възрожденските къщи. Кметът Любомир Христов поздрави абитуриентите с отличните резултати, които са постигнали в средния курс. Вие ще имате много препятствия. Ще трябва да се борите и да ги преодолявате. Не се отчаивайте. Не спирайте да гоните мечтите си, да преследвате мечтите си. Не забравяйте вашите родители. Не забравяйте вашите приятели. Не забравяйте вашите преподаватели. Не забравяйте Шумен, където и да сте. Върнете се след време в нашия роден град. Гергана Петрова, Галя Бошкова, Теодора Юлкова от Шуменския симфоничен оркестър изпълниха творби от Панчо Владигеров и филмова композиция на шуменеца Ивайло Александров, който лично поздрави първенците на випуска. Трябвам да се отворя сърцето ви и разума за тези съвети, които са невероятно важни и вие да се ги приемете за вас. Младият композитор също им пожела на добър час и ги увери, че истинското щастие е да правиш това, което обичаш, което ти носи удоволствие и забавление. Първенците на випуск 2020 благодариха от името на своите връстници на учителите, родителите и на всички, които са ги подкрепили през годините.